Базата на фирма Изида се намира край град Елин Пелин и обхваща площ от 100 декара. Изида 1894 година е най-старото предприятие за керамика в България. Компанията работи с напълно затворен производствен цикъл. И за нас е от изключително значение контролът и достъпът на оторизираните лица в съответните смени. Мениджмънтът се обръща към Тихомир Радев. Той е управител на охранителна фирма Security Partners. Неговата задача е да осигури сигурността на обекта и пълния контрол върху производствените процеси. Уверени на принципа си да предоставяме една услуга по-различна просто от охрана или просто пазачи. Да, няма как да не си оградим, както казвам, кошарката и да сме сигурни, че нищо не влиза през оградите, което го правим с термалните камери на Дахуа. В този обект най-голямо значение има контролът на движението на суровини, материали и готова продукция. С пристигането на камион, независимо дали ще товари готова продукция или е със суровини, камерите на Дахуа прихващат регистрационния му номер, записват го и от този момент нататък съответните служители знаят, че камиона е пристигнал. Служители на завод Изида, не само операторите на Security Partners. Оттам насетне операторите контролират движението на въпросните МПС-та на територията на завода, така че те да отидат до пунктовете, където ще бъдат товарени или съответно разтоварвани, като това ни дава възможността да сме сигурни, че нищо не е натоварено, не е регламентирано. Съвсем наскоро имахме такъв случай, в който наш клиент оспори експедираното от нас количество и чрез запис от системата за наблюдение ние доказахме какво сме експедирали. Технологията на Дахуа осъществява и пълен мониторинг на процесите в складовите зони, което води до намаляване на разходите на възложителя, от гледна точка на това, че не е необходимо да поддържа 24 часа да има склададжия на смяна. Security Partners контролира и достъпа на физически лица. Обикновенно се използват четци, карти или чипове, но този метод не е най-ефективният. Всеки ще намери начина да се даде картата и да се чекира с чужда карта, докато, да речем, биометричните данни те вече са на едно по-високо ниво, което дава една много по-голяма надежност. Това предотвратява достъпа на неоторизирани лица до обекта и регулира спазването на работното време на служителите. Тихомир Радев от позицията на своя опит твърди, че ефективната и интелигентна охрана изисква наблюдение не само на физическите обекти, но и на тяхното съответствие с административната документация. Една голяма част от нещата, заради които собственици на такива индустриални обекти търпят загуби, от нещата, които не са изнесени, а въобще не са влезли в тези обекти. Всичко това нещо ние го обхващаме и документално с помощта на техниката на Дахуа. Цялата система на Дахуа е проектирана и интегрирана в партньорство с дистрибутора – фирма Текра.